Подсичането се наблюдава често, особено при пълни хора. Уязвими зони са гениталните области, около дебелото черво, а при жените и зоните под гърдите. За червена кожа, пъпчици по нея, често с бели връхчета, сърбеж са най-типичните симптоми на заболяването. При подсичането при възрастни водеща е гъбичната причина, която може да бъде примесена и с бактериална инфекция. Често проявяващо се подсичане при възрастни понякога е признак на начална форма на диабет или на скрит, латентен диабет. Добър ефект при подсичане в цитираните области има мехлемът на покойната врачанска дерматоложка Дървеси Георгиева. Този мехлем съдържа деавид, нистатин, риванол, цинков окис, диспергирани в охладителен мехлем. Аналогичен по ефекта линимента с състав рициново масло, цинков окис, тетрациклин, нистатин и салицил. Този линимент е индициран при подсичане с бактериална инфекция. Линиментът се комбинира с клотримазол крем. При подсичане на кожата под гърдите на дебели жени доказан лечебен ефект има линимент, включващ нистатин, глицерин, анестезин и широкоспектърен антибиотик при нужда. Всички подсечени зони се мият само с вода и бебешки сапун. Всички видове шампони са противопоказни. Задължително е белето да бъде памучно. При често повтарящо се подсичане, задължително е изследване на захарта.